Здравейте! Започвам една обещана рецепта. Бях направила на нашия канал едни много вкусни палачинки, които ми беше споделил майстор готвач. И в тях съотношението на белтък и жълтък е в равни количества яйца, но в полза на жълтъците, като остават белтъци от тази рецепта. И какво правим с тези белтъци? Ако се чуете какво можете да направите, ето тук съм сложила 6 белтъка, тъй като правих двойна доза палачинки. Едно яйце ще ви трябва, за да си направите белтъчен хляб. 50 грама котич сирене, можете да ползвате и извара. Другото, което ви трябва е една чайна лъжичка бак пулвер, една супена лъжица зехтин ще ви трябва да сложите, семена чия, които можете освен тях да ползвате, ако нямате чия, ленено семе също ще ви свърши работа. Което и от двете да използвате, ще ви трябва да го смелите. Можете да ползвате една супена лъжица или две, в зависимост от това дали искате хляба да се получи по-плътен. Ако искате да е по-плътен, използвайте две супени лъжици. И какво друго ви трябва? Щипка сол. Това е всичко необходимо за нашата рецепта. Каква е технологията? Значи, разбиваме първо белтъците на сняг. Жълтъка го разбиваме отделно с котич сиренето, зехтина, солта и бак пулвера. След това ще добавим семената чия, които ще смелим на мелачка за кафе. И внимателно с помощта на ето тази шпатула силиконова ще смесим двете съставки. За да си отделя жълтъка от белтъците, ще използвам моят ръчен чопър, в който ще смеся съставките, които са с жълтъка. И тук ще използвам момента, че трябва да си пуснете фурната да загрява на 170 градуса. Ако се чудите колко са 50 грама котич сирене, ето това, една много препълнена лъжица, супена, са точно 50 грама. Преминавам към супената лъжица зехтин. Чайната лъжичка бак пулвер. Ето така. И щипка сол. Разбърквам. Изсипвам белтъците и започвам да ги разбивам. И ето, може би виждате, това трябва да бъде консистенцията, като обърнете съда надолу, да не пада. Сега това, което ще направя е към яйчената смес, която се получи от жълтъка, да добавя смляното ленено семе или семена от чия, каквото там предпочитате или имате налично. И вече, след като хубаво съм объркала, ще започна по-малко да слагам от белтъците и да смесвам. Идеята е да смесите на няколко етапа, а не изведнъж разбитите от вас белтъци.
След това ще ги наредя в незалипващи формички, силиконови, които съм си закупила от Lidl. В случай, че вие решите да ползвате някаква тава, която да печете, е желателно на дъното да поставите хартия за печене, за да можете след това по-лесно да извадите хлебчетата, които ще се получат. Тук е много важно да спомена, фурната ми вече се загрява на 170 градуса и първите 20 минути, в които ще сложите тези хлебчета да се пекат във фурната, е много важно да не отваряте фурната. Общото количество време пак ще зависи от вашата фурна, нали, всеки познава своята, но около 35 минути би трябвало да са готови, след като минат. Аз продължавам с смесването. Остана ми още мъничко белтък. Ето ги пред вас моите формички, в които ще си направя две питки, евентуално, за да мога да си ги гарнирам с нещо соленичко за сандвич. И другото, което реших да направя, е все пак останалата смес да я изсипя в тавичка, кексова форма, виждате, на която съм сложила хартия за печене на дъното. Ето така, лекичко разстилам, да може да мине хлебчето навсякъде. Много е важно, като се изпече хлебчето, да го оставите да си почине, хубаво да се охлади и чак тогава да го разрежете, като хляба става много лек и въздушен, безбрашнен, виждате вариант за солено намазване, е подходящ на различни разядки, яйца, авокадо, извара и други. Отивам да го изпека и като изстине ще ви го покажа. Включвам се да ви покажа изстиналите питки. Ето, тук нарязах и от хлебчето. Да видите какъв е мекичък и пухкав въздушен хляба. А питката е тънка, подходяща е за сандвич. Аз ще използвам една шунка, ето така, да си направя един сандвич. И ето така. Ами, това е моето предложение, ако търсите вариант, в който не искате да хапвате брашно, а е само единствено от протеинче. До скоро!